Разбрах от моя приятелка, показа невероятни резултати. Буквално се е стопила с 20 кг. Имаше известни здравословни проблеми. Откакто е започнала да тренира, не само, че отслабна, а и здравословните проблеми вече ги няма. Започнах да тренирам на 1 септември. Не ми беше лесно да започна, защото преди това бях пробвала да смъкна натрупаните излишни килограми. Все пак се реших, благодарение на примера на моята приятелка. До момента съм свалила около 8 кг. Всъщност цял живот нещо съм правила. Винаги съм била активна. С натрупването на килограмите започна от пандемията и натрупания стрес, хоум офис, застоял начин на живот. Пробвах пилатес и се чувствах добре огъвкавена, но за съжаление килограмите не мърдаха. Не само не мърдаха, ами лека по лека катерех нагоре. Това, което в момента ми се случва, е чудо, защото мислих, че е невъзможно вече. На възрастта все пак напредва, някакви женски промени. Благодарение на този млад екип, на тези прекрасни млади хора и това, че им се доверих, защото не е лесно да се довериш, като имаш предишен опит. Така или иначе аз го направих и благодаря на себе си за това, благодаря и на тях. Прекрасни са, те ме стимулират, те ми правят режим. Станислав е уникален човек, не просто треньор, той е човек с душа и сърце. Той работи за всеки един от нас индивидуално. Мога винаги да му пиша, мога да му споделя моите притеснения, ако нещо храната не е наред, ако нещо ме притеснява, винаги е насреща. Всеки, който има нужда, е добре дошъл, стига да има воля, желание и да иска да успее. Аз продължавам напред, защото искам още. Последните 4 месеца настъпи такава промяна в мен, че който не ме е виждал и казва: "Вау, какво си направила? Къде ходиш?" Резултат на което вече 3 мои приятели също са в този фитнес. Така че разширяваме се, заповядайте. Ти си ходеща реклама.